Ви на всички, които се отзовахте на днешната пресконференция, която обявих вчера. От известно време всички сме свидетели с кризата с отпадъците в София. Всъщност тази криза по същество е в цялата страна, но местните власти по места някак си успяват да се справят или поне така изглежда. В основата на кризата е всъщност липсата на идея как да се справят с предоставянето на услугата. Така че да се отговори на изискванията, а тези изисквания по същество са да се намали генерирания отпадък, той да бъде разделно събиран и да има нулево депониране на отпадъци. Сега по същество. В основата на кризата, на която сме свидетели, е цената на услугата. В София тази услуга се извършва от частни фирми. Цената към момента се оказва, че е 144 лева по думите на кмета на София Васил Терзиев на тон в едно от интервюта му по миналата седмица по БНТ. Прогнозната цена на Столична община е 200 лева на тон в обществената поръчка, която би трябвало вече да приключи. Оказва се, че за някои райони на София има фирма, която иска 400 лева на тон и това е повода за кризата с отпадъците. София не иска да плаща повече, отколкото струва услугата. Не иска да плаща 400 лева на тон. Причината за днешната ми пресконференция е как всъщност стоят нещата в Благоевград. Благоевград е част от регионална система за управление на отпадъците, която включва освен Благоевград, Кочериново, Симитли, Бобошево и Рила. Има изградена инсталация за сепариране на битови отпадъци, компостираща инсталация, анаеробна инсталация. Има и ново изградено депо. Въпреки изградената система, събраният отпадък се депонира на 99%. Факт, който показва, че имаме неработеща система. В Благоевград услугата по събиране и транспортиране на битови отпадъци до съоръжения, инсталации и тяхното третиране, поддържане на чистота на териториите на общината, на териториите за обществено ползване се извършва от общинско предприятие Чистота. Съгласно план сметката за чистота за 25-та година, стойността, за която община Благоевград е планирала да извърши тази услуга, е 7 милиона 35 хиляди лева за събиране, транспортиране на битови отпадъци и 4 милиона 870 хиляди лева за поддържане чистотата на териториите за обществено ползване. Ако приемем, че се запазва тенденцията за нарастване на генерирания отпадък в община Благоевград със същия темп, както до сега, то за 25-та година очакваното количество отпадък ще бъде около 22 779 тона. Съгласно морфологичния анализ за битови отпадък на община Благоевград, биологичен отпадък е 12%, зелен отпадък е 9%. Съгласно сключения договор за управление на анаеробна и компостираща инсталация, събирането и транспортирането на този вид отпадък е отговорност на операторите им, за което трябва да получат около 4 милиона лева за 25-та година. За да завърши проекта за анаеробна инсталация, община Благоевград взе кредити. Няма информация как приключи този проект. Той е въведен в експлоатация. Какви са средствата от него, които не се възстановиха на община Благоевград и плащат гражданите на Благоевград? Въпреки това, с лека ръка ние подарихме собственост на останалите общини в сдружението. Тук големият проблем е, че тази инсталация вече втора година не работи и с това Благоевград е заплашен от сериозна санкция. Може да се наложи да възстановим цялата стойност на проекта, който това от одобрените разходи по проекта, който е около 30 милиона лева, а това по същество ще означава фалит на Благоевград.
се върнем на чистотата и извършваната услуга. Общинско предприятие Чистота отговаря за събирането и транспортирането на 17 995 тона за 25-та година. За тази дейност то трябва да получи 11 милиона 905 хиляди лева. Цената, на която общинското предприятие извършва услугата, е 662 лева на тон. Сега имам един въпрос към всички вас и към гражданите на Благоевград. Как изглежда битката в София на фона на тези суми в Благоевград? Ако в София е виновен Таки, в Благоевград кой е виновен? Оказва се, че ако Таки чистеше в Благоевград, всички ние щяхме да плащаме по-малко. Истината е, че община Благоевград ограбва собствените си граждани. И сега забележете, въпреки призивите ми от години за реформа в начина на предоставяне на услугата, единственото ново нещо, това е как да се промени начина за определяне размера на такса смет за гражданите. И сега ни се предлага следното. В момента съотношението на събраната такса от гражданите е 60% от юридически лица и 40% от фирми. Общината има намерение да от юридически лица. 60% от фирми, 40% от физически лица. И намерението на общината е да промени това съотношение, като 60% бъдат от граждани, 40% от фирми. Планираните такси битови отпадъци за 25-та година са на стойност 10 милиона и 400 хиляди лева. Имайки предвид всичко това, ако сега частта за гражданите е 4 милиона 160 хиляди лева, за фирми 6 милиона 240 хиляди лева, и като си има предвид, че общината има намерение цялата стойност по сметосъбиране, по услугата за чистота да се покрива от такса смет, като имаме предвид, че се очаква от следващата година да започне отново общините да правят отчисления към РИОСВ, а реалните разходи на община Благоевград ще бъдат около 21 милион лева за такса смет, които трябва да събереме през такса смет община Благоевград. Това означава, че новата план сметка за чистота ще бъде приблизително 21 милион лева. Как това ще се отрази на гражданите и на юридическите лица? От 4 милиона лева гражданите ще трябва да платят около 12 милиона и 600 хиляди лева, което е 3 пъти повече. Юридическите лица ще трябва да платят 8 милиона 400 хиляди лева за 26-та година при 6 милиона 240 хиляди лева за 25-та година. С новия модел, който предлага кмета Байкушев, това означава, че всеки в Благоевград, от всяко новородено до всеки пенсионер, от 1 януари ще дължи по 180 лева. Представете си шока в кварталите и селата на Благоевград, където таксата битови отпадъци ще бъде между 10 и 20 пъти по-висока. Опитайте си да си представите и каква ще е съдбата на един пенсионер, на когото след като си купи лекарства, не му остават средства за храна, а сега трябва да мисли за такса смет, за която не му остават никакви пари, за да генерира какъвто и да е отпадък. С какво са виновни тези хора, че са родени и живеят в Благоевград? Ако бяха родени в Симитли, Кочериново, Бобошево или Рила, щяха да плащат няколко пъти по-малко. А тези общини извозват отпадъците си в Благоевград. За мен администрацията ни е загубила посока и представа къде се намира. И всичко това е под мотото "Елате си в Благоевград".